Когато тръгнем да купуваме имот, първият договор, който се сключва, това е предварителният договор. Предварителният договор не прехвърля собствеността. Това е една предварителна уговорка, че единият ще ви продаде при съответните условия, другия ще закупи съответният имот. Уговаря се, много е важно тук да се индивидуализира имотът, условията, при които ще се сключи сделката, сроковете и съответно датата на изповядването на окончателния договор. Нотариалният акт вече или около нотариалното изповядване, това е договора, с който се прехвърля собствеността. Приликът е в това, че и двата договора задължително са писмени. Не е задължително предварителният договор да бъде с нотариална заверка на подписа, но пък е задължително да бъде писмен. Въз основа именно на предварителния договор, ако е разписан като хората, може да се прехвърли собствеността, като се заведе дело по реда на закона за задълженията и договорите.